Хей, хора! Знаете ли, че компютрите, които ползваме всеки ден, имат супер интересна история? Ще ви разкажа 15 неща за тях, които ще ви оставят с отворена уста. Готови ли сте? Да започваме. Първият истински компютър ENIAC е направен през 1945 и е бил огромен, заемал е цяла стая. Представете ли си? В началото компютрите са били наричани електронни калкулатори, като големите калкулатори, дето ги ползвахме в училище. А знаете ли, че първата компютърна мишка е била от дърво? Направена е през 1964. Дървена мишка. И още нещо яко. Първият програмист в света е била жена. Казва се Ада Лавлейс и е работила още през 19 век. Супер, нали? Компютърните вируси, дето ни тормозят и днес, съществуват още от 70-те години на миналия век. Стари кучета са. А ето ви един шокиращ факт. Над 90% от парите по света съществуват само в компютрите. Само цифрички. Чували ли сте за езика за програмиране Python? Ами, кръстен е на смешното шоу Monty Python, а не на змията. Ха-ха! Всяки месец се появяват над 5000 нови компютърни вируса. Ужас! Най-скъпият суперкомпютър струва над $500 милиона. Може да си купите цял град с тези пари. Първият твърд диск, направен от IBM през 1956, е тежал над 1 тон. Представете ли си да го вдигнете? Знаете ли, че когато сме пред компютъра, мигаме по-рядко. Затова е важно да си почиваме очите. През 1983 Microsoft пускат първата версия на Word. С него пишем домашните си и до днес. Повечето пароли, които ползваме, са лесни за разбиване. Внимавайте какви пароли си измисляте. Google обработва над 8,5 милиарда търсения всеки ден. Всички търсим нещо в Google. През 1997 компютър на име Deep Blue побеждава световния шампион по шах Гари Каспаров. Компютърът го е победил. И накрая, най-бързият компютър днес може да прави квадрилиони изчисления в секунда. Невероятно, нали?